Извинявайте, има хора, които се движат по тротуара, не само по... Моля ви се, обърнете ви. Секунда, Диана. Моля ви се. Спрях да говоря. Добре, така ли се спира? Успоредно паркиране не сте ли учили, когато сте взимали книжката? Ето, вижте как е паркирано. Това е... Про... няма значение. Е, добре, мислите ли, че така е това редно? Имате ли жена, имате ли деца? Говори по телефона сега, не го обясняй. И хубаво да е, като знаете за какво става... Вътре в колата не е спрял, виждаш, че има човек вътре. Няма значение, бе. Някой дете ще не знае, че... Добре, хубаво разбрахте, хубаво сбъркал и човек. Влизате в положение, но... Не, колата преди всичко, така ли? Не, колата преди. Ето откъде трябва да минем, за да се наприказва човека по телефона. Той е с правото си. Про енерго. Пром енерго.